Здравейте, здравейте на всички. Днес ще отворим темата за дерматити. Дерматити от гръцки означава болест на кожата или възпаление. Патологично състояние, което се характеризира с възпаление на кожата. Вследствие излагане на неблагоприятните фактори, това състояние възниква. Характеризира се с парене, сърбежи, зачервяване на кожата, поява на обрив. За дерматитите няма установена възраст, нито пол. Както мъжете, така и жените страдат. Различават се атопичен, който е вид екзема, появата на червен обръв в областта на кожните гънки, на предната част на шията, с силен сърбеж, което изчезват и се появяват отново. Контактен дерматит, който означава, че оприличава се с обрив на всяка част от тялото, която влиза в контакт с дразнител. Може да са алергични реакции, проявено от алергии и се проявява с възникване на мехури. Какво искам да ви кажа? Причините, освен външния дразнител, може да бъдат специфични алергени, както казах, ултравиолетови лъчи, прекомерно излагане на слънце, алергичните реакции и заболявания на имунната система са преди всичко рискови фактори за дерматити при деца. Други причини може да бъдат хормонални нарушения, ендокринната система, която е тази и контролира развитието на кожата и функционирането на кожата, на кожните жлези. Излишъкът от определени хормони може да причини обриви. Прием на антибиотици и други лекарства, към които сте свръхчувствителни, на козметика, липса на витамини и минерали в организма, някои автоимунни заболявания, при които защитната система на тялото погрешно атакува здравата тъкан. Знаете, диети, много диетите, които се прилагат за ослабване, за диети. Така, значи, това е остро възпаление на кожата, както казах. Преди всичко трябва да се взимат успокояващи вани. Успокояващи вани се правят с невен, лайка, с лавандула, смрадлика, виждате, с розмарин също. Така, тук ще ви покажа част от билките, които трябва да имате. Така, ще ви ги покажа. Глухарче. Глухарчето, защо ви го показвам? Глухарче, семена от коприва, също или чиста коприва, са за пречистване изцяло на кръвта. Нашата кръв трябва да бъде преди всичко пречистена отвътре. Организма трябва да се снабди с нужните витамини и минерали, фолиева киселина, вътрешно. Освен тези двата чая, глухарче и коприва, трябва да се изчисти организма с бял пелин. Така, от паразити. След което може да се приемат болкоуспокояващи корени от лайка, цялата лайка, слез, корени от слез, розмарин, невен, салвия или градински чай, хвощ. Това са чайове за вътрешен прием. Мечо грозде също, червени боровинки, овесени ядки за вани. Розови листенца, те са за вани, също казвам. Препоръчително да се взима вана с смрадлика, с хвоща, сода задължително да присъства и прави се компреси на лицето или на засегнатите части с зелена хума и малко водичка, след което стои. Освен зелената хума, също така препоръчително е да се прави с гел, пресен гел от алоe лист, казвал съм ви много често. И накрая, след като позавекнат, защото вие трябва да изчистите организма, чистенето ще ме питате колко време може да трае. По принцип, може да редувате чайовете. Чай от пелин, т.е. се пие само 14 дни, може да пиете пелина след храна. По принцип, вечер е хубаво да го пиете 14 дни, след което правите почивка 7 дни и може да повторите курса. Глухарчето може да го пиете поне 3 месеца, то е за пречистване.
И копривата също. Имайте в предвид, че имунната система трябва да се подсили с сироп от черен бъз. Казвам съм го и след това може да използвате крем, един крем или ползвате кокосово масло единствено и етерични масла от лавандула, масло от чайно дърво, от мента може да ползвате в банята, когато правите вани по 20 минути с сладка вода. Дрехите не се перят с омекотители. Избягвайте агресивни препарати. Ползвайте домашни сапуни или сапуни на билкова основа, домашно направени. Всички дрехи, които опират до кожата, трябва да бъдат широки, удобни и памучни. Гладете хавлините кърпи, попивайте кожата, хидратирайте. Най-важното нещо за една кожа да бъде хидратирана. Поне 2 литра вода или чайове. Чайовете не могат да изместят водата, както казвам, но хубаво е тялото да бъде хидратирано. Благодаря ви, хубав ден!